Страдате ли от затруднение в движението? Изпитвате ли болки в гърба и кръста? Чувствате ли слабост в мускулите и ставите? Болкоуспокояващите са временно решение и на следващия ден отново се събуждате сковани и с силни болки. Колкото повече се обездвижвате, толкова повече се влошавате. Стига толкова! Преборете болката с Bipedlar. Това невероятно колело с двойно действие тренира ръцете и краката ви едновременно, докато седите на любимия си стол, кресло или на дивана. С напредването на възрастта, сковаността и болките в ставите са неизбежни. Те ограничават подвижността ни и това влошава общото ни здравословно състояние. Затова от ключово значение за справяне с болките е редовното движение. С Bipedlar можете да поддържате добро ниво на активност в удобството на собствения си дом. След като ми бе поставена диагнозата артрит, бях отчаян и започнах да се обездвижвам и залежавам. Но откакто започнах да използвам Bipedlar, постепенно си възвърнах подвижността и отново излизам навън. Отново съм активен и не се спирам пред нищо. Чувствам се с 10 години по-млад и отново правя нещата, които обичам. Bipedlar ми помогна за болките в бедрените и коленните стави. Горещо го препоръчвам. С годините състоянието на ставите ми се влоши до такава степен, че преди година ми поставиха изкуствени стави в коляното и дясното рамо. С Bipedlar успях да възвърна подвижността си след операциите. Чувствам се страхотно. Bipedlar е уред, който тренира цялото ви тяло. Натоварва ръцете и краката едновременно, стяга корема и подобрява стойката. Нещо повече. Bipedlar подобрява кръвообращението, общата подвижност и ви поддържа във форма. Bipedlar помогна на мен. Сигурен съм, че ще помогне и на вас. Толкова е лесен за употреба. Просто вземам удобен стол, поставям стъпала на педалите, регулирам натоварването и се наслаждавам на ползите от движението. Доказано е, че физическата активност удължава живота, подобрява кръвообращението, полезна е за сърцето, мускулите и ставите. Bipedlar предоставя жизнено важното за нас движение и така ни осигурява здравословен начин на живот. Освен това, Bipedlar не заема много място, което го прави лесен за съхранение. Тренировката с него е ефективна и е подходяща за всеки. Чудесен продукт. Тайната на дълголетието се крие в движението. Bipedlar е проектиран така, че да раздвижва и тонизира цялото тяло. Непрестанните и плавни движения осигуряват тренировка с ниско въздействие за ръцете и краката, която не натоварва ставите. Bipedlar ще укрепи коремната стена и торса ви, като така спомага за поддържане на правилна стойка. Подходящ при наднормено тегло, артрит, болки в кръста, ставите и мускулите. Скоро отново ще можете да изкачвате стълби, да се разхождате из природата и да играете с внуците си. Дори непосилните досега задачи, като носене на покупки или работа в градината, ще ви се сторят като детска игра. Bipedlar е практичен и лесен за употреба. Просто изберете подходящата за вас височина. Застопорете и стегнете. Толкова е лесно. Ниски или високи. Bipedlar пасва на всеки. Така че просто се отпуснете. Пуснете си любимото предаване и посрещнете новото си аз. Не забравяйте, че можете да регулирате и степента на трудност, както за ръцете, така и за краката. Искате лека тренировка? Няма проблем. Намалете съпротивлението. А защо не по-интензивна тренировка? Просто увеличете съпротивлението и тонизирайте мускулите и ставите си. Наскоро ми поставиха диагнозата остеоартрит на двете колена. Уверяваха ме, че операцията е неизбежна. Но откакто започнах да тренирам с Bipedlar, мускулите около коленете ми укрепнаха и сега се чувствам много по-добре. Като физиотерапевт препоръчвам Bipedlar на моите пациенти, защото с него тренирате едновременно ръцете и краката, а обхвата на движение по време на въртенето подобрява подвижността на ставите. Не само това, но е чудесна кардиотренировка, която ще подобри сърдечния ви ритъм и ще укрепи сърцето ви. Кажете стоп на болките в гърба, кръста, ставите и мускулите. Обадете се на телефон 02 491 22 22 и влезте отново във форма с Bipedlar. Само сега ще получите и подарък магнитна гривна за стимулиране на кръвообращението и дигитален брояч, за да следите времето, разстоянието и изгорените калории при тренировката.